Здравейте хора, аз съм Мудя и днеска сме се събрали за една хубава новина. Достигнах 30 абоната. Може да виждате сами, отворил съм нарочно Facebook страницата, YouTube канал ми. Извинете, за да гледате 30 абоната хора. Това са супер лудите хора, дето са абонирали за мене, честно казано. Нали, така е, отворих нещо без да искам. Да, сега. Този случай ще ви направя едно giveaway. Аз ви споменах в един от клиповете, когато играех някои от игрите, дето играя. Ако следите канал, съответно знаете кои игри играя. Някои от тях казах, при 30 абоната ще giveaway. Ето вече вчера станахме 30 човека. И сега, нека ви обясним да се насочи малко по-точно към giveaway. Значи giveaway ще се осъществи тук в YouTube канал, в Facebook страницата. Няма да има giveaway за сега, ще видим по-нататък, може да го измислим и там да направим нещо. Сега, слушайте внимателно условията. Значи, първото условие ми е, първо, трябва да харесате този клип. Второ, трябва да се абонирате, ако искате, нали, да ме следите всеки ден. Не ви казвам, че трябва да е задължително, просто ви казвам да се абонирате, ако искате. И трето, трябва да напишете като коментар под този клип с какво да подобря моето каналче, какво да направим, нещо да направим, примерно нещо като камерата, защото гледам някой път, че много тъмно се получава, нещо такова. Ще ми помогнете много с тази информация, така че давайте, пишете смело коментари. Макар че са 30 човека не са много, надявам се някой да се запише за giveaway, защото ако някой не се запише за giveaway, съответно нали, няма на кой да дам игра, и да дам играта, самия акаунт няма на кой да го дам. Аз го имам купен и ще ви го дам, да, без проблеми. Само ако се, нали, ако се запише някой, както казах. Срока за записване, значи днеска, коя дата бяхме днеска? Значи дата, днеска сме 8 октомври. Ще изчакаме една седмица за този giveaway и ще го изтегля. Така, на 15 октомври хора. На 15 октомври очаквайте отговор от този giveaway. Ще изчакаме една седмица да се запишете. Ще се опитам да споделя този клип навсякъде, по социалните мрежи, дето ползвам. Фейсбука, там Ask.fm и там ще го посна. Някой изобщо го знае, влизал в моя Ask.fm. Ще го види, нали? Има линк отдолу в описанието. И да, това общо взето за giveaway. Друго нещо, мисля, че няма какво да ви казвам. Сега, нека видим, да се сетя нещо, може би да кажа, трябва да кажа нещо и да забравя. Мисля, че няма хора. Какво да ви кажем за сега. Надявам се giveaway-чето да ви е харесало. Аз бях Худия. И да, днеска с мен няма го това Fire. Няма го спокойно, сам съм си. Нямам се giveaway, нали, клипа за giveaway, който ще правя ви е харесал. И чао. Днеска с мен няма го това Fire. Няма го спокойно, сам съм си. Нямам се giveaway, нали, клипа за giveaway, който ще правя ви е харесал. И чао. Хора, забравих да ви спомена нещо, че съответно за giveaway, ако се запише само един човек, нали, съответно той ще спечели със сигурност, така че давайте, записвайте си колкото се може повече човека, за нали, да дадем някакъв шанс да спечели, защото колкото по-малко се запишат, така хората, които са се записали, ще имат нали, по-голям шанс да спечелят, така че да, това трябваше да добавя, само че забравя да го кажа. И да, чао.